Натоварен багажа. Айде да тръгвам. Значи, ако е пренатовареш, точно да изтръпва и... Steering the whole time. So I think that's good for you, and that's a new light path. Това не е крайната точка на блока, какъв не е. Като много ви пак казах. Метровия... Оттам не минавам. Само... Найде багажа за къмпинга е готов. Ето и аз съм багажа за къмпинга. Ей, тук в той гето живее Стамен. На 7-я. Какво му скатали тук? Натоварен багажа. Айде да тръгвам. Трябваше сега да взема и каяка да го кружа отгоре Не. да е пълно. Ма това аз съм го оставил на работа. Аз се смея след малко, като ме натегне и напомни. Седем там да свърши един обект и значи, ако е пренатовареш, точно да изтръпва и... Приятна история. Не ми се въртика за мен. Ние вчера минахме покрай него с колата само да го видим, а то сега всичко е опънато. Еми... И сега вече съм такъв, такава част на живота си, където искам да си купя един байк и да я гута следващите 10 години. Не мога да си го позволиш и... Да. Ами аз ще го взема на... Виж сега, аз ще ставам някакъв down payment и ще го взема на изплащане малко. Не знам, че си Искаш, ама отиваш. Свършваш. Като си поискал, ще си го играеш сега. И хубаво, че мога. Там е беше, И да го вкараме. Да се направи една... Да ти ще е даже още по-голямо наказание, отколкото само да му пращаме видео. То не, аз не искам да го наказваме, ама да го я, че не е дошъл, че е трябвало да дойде. жилетките са по принцип. Човек, Кога си го в Исталбанка? с Елена, Йоана, Тук в Исталбанка. е с 5 фита по-късо, отколкото ще е кануто, ама пак е много. Забравих какво да се запалим и трябва да служител. Hello, how are you? I have a reservation for two canoes. Okay. What's the name? That's the key to unlock the canoe. You're going to keep that with you the whole time. And then you're going to lock it up in approximately the
But you guys were close to it. It was like Brackets, they're universal, so you just need to adjust them, okay? And paddle, you're normally between chin and nose. You probably want a little bit of a longer one just because you're going to be steering the whole time. Yeah. So I think that's good for you, and that's a new light paddle. I'll give you all this. Ще трябва да чакаме по-дълго Ивайло и Йоги. Ще да е сухо вече. Виж отстрани как е сухо ори. And then he already showed you guys. Oh, okay. And so we're 5 now, right? So you have me twice, No, right? yeah, I've you twice, so you're Isn't that six. 6? Yeah, so we can just delete me, I guess. Okay. You're 5. No, that's perfect. And so I'll just need a license plate. Yes. Само свържем с някакъв. Бел сателайт. На тази дата да е. Често камион с съседта. Колко хора има? Колко коли? Борова дуричка. О, чакай. Дай другия. Дальше. Може те да не по-сапуна с дъжд. Давай. Леко, леко. О, щупихме. Крайната точка на блока, какъв не е. Какъв пясък, бе? Другото. Паркирането забранено. Стамен паркирал тук. Most snakes flee immediately, but because they eat struggling things in the water, when someone's swimming, they will come up to investigate, and then people probably react adversely and swing or struggle, and they might get bitten, but they will never come out of the water for no reason to bite you. So that's Много як къмпинг до езерото, до едното от многото езера. Поддържан. Хората идват да се разпъват палатки, каравани, ако искат плуват в езерото. Мирише супер на борове. Какъв си ти, бе, гризач?
Вече да влизам ли? Да. Как къде? Едното брегло, да, то май са еднаква дължина тия двете. Тук нали го дари за по-дълго, че за този вече е сам. Неговата е най-дълга. Ами да ти дадем него, ако искаш. Не, той за него, защото е дълъг. Добре. Йо, Влизам. Чакай. давай, скачай. Аз го държа. Отлично държиш. Слушай, въздух. Чай се. Се кача. И фокусирахме с обратното ли фокусираме? Не се клати само с това. Те сега като се навел, тук не цяло спускаме. Добре бе, няма да се хватя. Страх ли те? Да се обърнем, ме е страх, защото трябва да се обърнем в средата на езерото всички лайна. Ами то тук е малко да, с тази предна позиция. А? С тази предна позиция викам. Ми трябва просто да гледам напред, да спочне на нас. Аз като почна да греба сега с всичка сила. И чак толкова не са изсълвали. А? Не, аз гребата. Това момчета от тази страна. Да. Къде? Чай, ела, може да се прави. Така луни, вечерно време, дават един звук, като се едно гости. Да не ударим тази гъбълка. Ще извина умрял. Ето, песко продължаваме и перфектно. Не мога да се оплача. Година аз не съм ги видял, защото беше бурна водата, аз не... Чакай да взема една вода и аз. Ей. Дай ръка. Аз те избутах. Това е. И сега си вървиш по течение. Да, то наистина ние продължаваме. Да, това е много малко течението, ама пак има. Някой време преди да се облъсне по някакъв. Друг казва, как. О, да. Качайте. Трябва да намеря. Аз не издължа за първи път като...
water reflection. точно това е. Да, точно. Те се чуя като сено няма много. А, тото или трябва да мине? Трудна работа. Главно водата, когато чакам с козър да виждам. Да. Направо. Не! Тук е по-малко. Изглежда като едно се преместил от вас в клипа, но пък масата няма. Ти прилича малко на него, ама може да палат край водата. 4 километра и половина. Ако сега пълния камък, дето беше големия, там до тебе е един огромен камък във водата. А? И точно е там до дървода, това не значи го спомня. И за тези двете дървета. Точно тук беше май вече. Точно тук те седят каманаци и става с гъм движари. Айде ли беше хладно? Беше. Играехме карти тук. Между е това, където е... Ма то не е... Тук не беше ли точно? Тук бяхме фънали въже
челн с лампата, с лантърна и тук така биш масичката. Знам, ама повярвай ми. Брато мъч. О, да. Дайте. Да, само кажи къде искаш да е. Има още едно такова парче, даже по-дълго, обаче е закрепено за дървото, трябва по някакъв начин да ги скрепим. Але реално и не е по-дълго. Само защото е мокрото, виж. Виж къде е мокро първи. Юрай. Нормално, хубаво дървото е. И лесно се съседи по-така. Сега стрелната го срежем, да речем тук и тук. Добро утро. Ставаме прави закуска. Задължение Закончим. Часът е 7 и нещо. Свърши батерията. То между другото с сутринта 5 часа беше супер прекрасно, човек, някаква мъгла, ама напротив се носи към водата. Беше някаква супер яка. Езерцето пак е гладко, супер. Между другото и тия кори от яйцата казват, че гонят комарите. Чакай сега, сол, пер. За първи път правя 12 скрамбъл текст на един път. Ти толкова се искаш да го прощат, не си го пробвал да се... Малко до това, да. Боги, ако искаш ти му го фърлиш в огъня. Айде си да оставя малко си да грея. Като много ви пак ще да. Аз усещам по-едно на часа. Я да пак аз. Чакай да...
Им ся лявата малко да грея. А нямам agility power, имам explosive power. Пътя не е толкова малко. Ти го кажи вече като акустирам на първия лиг. Аз предлагам всички да си вземете жилетки, защото там на парзалката не се знае, то може да няма... Аз ще взема моята, пък няма да се парзалям, ще я дам на някой. Тя си е в това... А, не. Сила не е, се служиш. Карта. Карта ти карта. Но няма карта. Картата е в Данчо. Данчо е картата. Ако не е карта, къде си пак? Вземете, да. Хайде на морето! Хайде на морето! Йойко, предупреждай, ма като си правиш клипчета, да не има псовни звуци на всяка клип само. Ще пускам музика на псовните. Иво, къде се стаканото? Много странно седнах там по средата. Гребеш ли ставане? Да, Настигат на? гриба за разлика от тебе. Айде, почвам ги. Дай да пробваме, ще влезем малко навътре да видим. Ма тия пътеки на картата си зартули са сини, защото може да е рекички между това. То това ще е още по-добре. Гайс, не, обаче ще е там има пътека. След кемпграунд е много яга. Има пътека е там. Never mind, аз съм минал тук. Продължавай. Дай, ако може да не вървим, да не вървим. Моля ги, дигни с малко гащи, че не се откриват така една клетка. На работа. Ей, ще удариш. И просто с дрим проблем да водим. Не, че не можеш да го драскаш там. Не, че си мислиш какво. Добре, ама... Сега да дам чупак ние с сиво и... Добре, ще ходим на сбре. Йо, знаеш какво, може да вземеш това в турбата. Къде сега бе? Дайте да пробва пушат в главина през това. Виж как изглежда толкова. Ама много приличаш на нашите четеници. Те тръгваме ли, че има много мухи? Хайде, гайс. Добре, да скачваме ли това? Правим смяна. Да се помучат малко те. Ако някой иска да стои по средата,
също. Аз съм окей да съм си така както бяхме. Окей. И че на връщане ще го мислим. То е хубаво. Тоест, сега не трябва да фоткате. Ако вие сте окей. Стаме, кажи ти. Ма не, Иво, ако искаш ела при нас малко да се сменям, да ти сменяме тежестта от лодка на лодка. Да. Метровия... Оттам не минавам, само трески и месо ще видите долу. Много е, това чума. Това репортаж. Трябва да правим една нощ тук. Остана. Папа, дай за палка. Видите ли кой започва там, като започваме? Става ли, Стамене? Става ли? Ако някой чака кануто долу. Аз като чувам шума само... Ама аз виждам, не става. Все, тук ни очаква 550 метра преход с кануто. За кого да го вземам? Нека стои вътре, или? Взема кануто. Вземи греблата и ти сам ли ще го вземаш? Да. Той има дръж... Той сега ще На страните ли? Не, на раменете. Ма трябва да вземем всичко, да. Чакай. Някой ще моля да вземем само водите. Чакай, става. Дай ми една вода. Май ще трябва помощ. Как се прави? Чакай. Jo, не се правите. Окей, файн. О, приятел, здравей. Айде, тръгваме. Hello. Have some water.
Има грешка. Какво? Не трябва да стигнем от тук. Да, ама няма директен път нататък, освен И ако минеш от през тук ли гората. от тук е през Барон Ривър или... Не знам. Ами аз това казвам. Как ще стигнем там? Това си мислим, да. Избавяме. От тук, така, така. Нещо такова. Тук ако се отчим в някакъв друг лек, дето... Класическа теория ли? Това е происшествие. Той каза, че Ние да отиваме проверим, тук. трябва да проверим дали има нещо нататък. Случайно. Дай оставим всичко тук и... Вървим край реката. Хващаме. Айде. Имаме трафик, правим. Да, продължаваме. Давай. Чакай. Чакай. Тук съм по ръба. Ох, чай, че се хлъзнах. Давай. Виждам къде хоря. Чакай, че тук ще падна. Чакай да минат хората. Hello. Hello. Hey. Само по-бавно, че не виждам где стъпвам. И после където е той дърво, да се качим по скалата. По-театрално да го направя. Дано да няма тия драма само. Има дълпай само. Давай, бавно.
Можем това първо. Много лекичко, много лекичко. Ами, Оги, служи от другата страна. Служи ги тия вътре, ако искаш. Не стига ли? Еми, нали трябва да измъкна от камъка? Какво да направя? Стигнали сме? Защо не каза, че има камък? С пласъци, иначе как да се измъкна от камъка? Стигнахме на 200 метра от финалната дестинация, обаче разбрахме, че не може да продължим и сега трябва да се върнем наобратно. По-рано паркирахме лодките и сега преди малко на брега на езерото и вървим пеша тук да стигнем до друго езерце, някакви басейни. Басейни с някаква парзалка. Пълно с хора. Къде е парзалката? Вау, то как се скрит. Много яко. What mom is there? Също трябва, просто трябва да провериш да се случи да е нещо. Така че аз гледам, че скача. Е, там има, тук няма. Ей, тук давай. Време е да тръгваме. Събрахме багажа. Оставихме на катеричката малко да си хапнем. Отварихме багажа. Тук е скарата. Скара ли е ти? Добре. Вземам я. Някой трябва. Идвам.
стигнахме на мястото, откъдето тръгнахме с канутата. И тук нашето приключение приключва. Варим се по колите и който откъдето.